Здравейте и добре дошъл. Здравейте. За много години. Живи и здрави. Пожелавам ви много здрави успехи и балет, както се казва. Злободневната тема. Усмихвате. Да. Не знам колко е злободневна, но явно ние пловдивчани сме малко разглезена публика. Свикнали сме да са доста наситени проявите в нашия град от към културни събития и ревностно си пазим всички културни институции, които имаме. Дори сега се сещам, че в една класация според изкуствоведи, едно от най-значимите постижения на пловдивчани е това, че успяхме да си запазим Пловдивската опера. Но името Филхармония загубихте. И балет. Филхармонията съществува като оркестър, балета за сега... Казвате, загубихте. Аз мислих, че сме един отбор. Казвате, ние публиката. Аз не съм от публиката, аз съм от другата страна. Добре, така да го приемем сега. Винаги края на една година и началото на новата е време, когато така се правят равносметки. Какво свършихме, какво не успяхме, за какво ни не стигнаха силите, какво ни предстои. Вашата равносметка каква е? С няколко думи, миналата година беше доста гранична, превратна и трудна. Не само за нас, като институция, за всички сродни институции в България. Говоря за сценичните изкуства. Тази година, която следва, 2011-та, всички трябва да сме с надежда, че дай Боже ще бъде по-добра, но каква ще бъде, това вече в края на 2011-та година ще можем да кажем със сигурност. Тоест, не можем съвсем оптимистично да гледаме. Не би трябвало да е песимистично, но има много неизвестни, които така или иначе ще трябва да се преодоляват и всеки според своите възможности, начин на мислене и действия ще успее по един или друг начин да преодолее препятствията, които се задават. Но специално аз бих казал, че има нещо рационално в това, което се прави, защото до сега доста години всичко беше под един знаменател, така да го наречем, което така или иначе водеше до понижаване на художествените резултати. И което е най-важното, много млади хора се откъснаха от желанието си да упражняват тази изключително трудна професия. Дано с тези промени, ако се направят по-мъдро, се раздвижат нещата, защото това е, не е тайна, че това не е нещо, което се измисля в България. Това е една практика, която е в Западна Европа и няколко години в централно европейските държави. Сега, вие сам казахте, че не е тайна, че това е една от най-тежките години за не само за Пловдивската опера и за доста други културни институции в страната. В края на лятото бяха освободени много хора. 89 човека, за да съм точен. Да. Сега какъв е състава? Същия е състава. Новия начин на провеждане на дейността на тези дружества е съвършено различен. Вече няма ограничение на щатните бройки. Значи ние в момента сме 152, можем спокойно да направим и 200 и 250, стига да успяваме да привлечем толкова зрители, че да могат хората да си получават заплатата, както и да си плащаме отопление, осветление, вода, данъци и ред други неща, които са неизбежни. Да, доста така неизвестни крие въпроса с финансирането. В края на миналата година община Пловдив приведе на културното ведомство първия транш в размер на 100 000 лева. На 100 000 лева, да. Тези пари са в Министерство на културата, но те така или иначе не дойдоха при нас. Не мога да кажа поради какви причини. Искам да кажа, че ние сме в, може би не само ние, но аз говоря за нашата институция, сме в едно особено недобро финансово състояние, защото имаме едни задължения, които са натрупани за цялата 2010 година в размер на 150 000 лева. Да, така завършихте и годината с задължения в този размер. Уви, да. Все пак, дали няма да ги преведе културното министерство все пак тази сума? Такъв отговор не ми дават. Многобройните ми запитвания и както и писма от този момент казват това, което сме ви изпратили, това ще бъде. Как ще бъде за напред? Ще разберем бъдещето. Неща да гадая, имам някои предположения какво ще и как ще бъде, но
Това е тема, която аз не мога да кажа категорично как ще бъдат нещата, защото адресантът е друг. Това е нашия принципал, Министерство на културата. И хората, които се занимават. Много бързо да вземат решение, какво точно ще направят и съответно да пристъпват очакване, към действие. Защото, ето, все сега... пак празниците свършиха отдавна, вече сме на работен режим, време и те да се задействат. Точно така. В момента ние нямаме отопление. Имаме 200-300 литра дизелово гориво. Има неразплатени сметки. Едната от февруари 2010 година за 16 800 лева. Друга една от октомври за 8000 нещо лева, но свърши горивото. Той е доста скъпо. И задвижихме нещата така, че да минем. Слава Богу, има вече изградена газопреносна мрежа близо до нашата зала. Единствената зала, в която може да се върши подобен род дейност, като нашата, музикално-сценична. И се опитваме да минем на газово отопление, защото гъста се оказа, че 2,3 пъти по-евтино, отколкото е дизеловото гориво. Но всичко това са процеси, които са трудни, бавни във времето и искат финансиране. Такова, каквото ние нямахме до този момент. Какво мислите за делегираните бюджети? Пак ви казвам, моето мнение е, че има нещо рационално, само че не смея да кажа нито нещо хубаво, да не вземе да се провали, защото дългогодишния ми опит ми е накарал... Не казвайте нищо лошо, защото чакаме Министерство на културата да ви отпусне парите. Това в кръг на шегата, разбира се. Аз и да кажа лошо нещо, те пак ще отпуснат това, което са решили. Няма да казвам нищо лошо, пак ви казвам, искам да видя каква е практиката и тогава вече можем да говорим. Не предварително да гадаем какво и как ще бъде. Това, което е най-важно за нас, че ние се опитваме и даже имаме един готов план с моя екип до края на сезона, сиреч до 5 юли, сме почти готови напълно с това какво ни предстои да направим като програма. Заглавия, като програми, като и солисти, диригенти. Коментираме така, задължително. А, сега, освен обаче, за да продължите пълноценно своята работа, вие не може да разчитате само и на публиката, а и на новата концертна зала, която очаква целият град, ако мога така да се изразя. Така е. Всички очакват и ние, както и публиката. Естествено, тя не е концертна, тя ще бъде оперната зала, защото там има оркестрина, има възможности за сценична техника и така нататък. Август месец, мисля, че 18 август проведах първата и единствена среща до сега с господин кмета. Той тогава неколкократно каза, че откриването ще бъде на 28 март 2011 година. Даже ние бяхме приготвили нещо така, нахвърлили като план какво да бъде това по-тържествено, с по-добри солисти, така че да е по-ефектно, кажа, но след това разбрах, че тази дата ще бъде променена. Сега, кога ще стане, това не мога аз да кажа. Не се знае още. Да. Добре, пак да се върнем на... Преди старта на самото предаване си разговаряхме с вас, зрителите ни виждаха още, относно балета. Да. Вие дори така реагирахте, че всеки журналист ви пита за балета, а сега пред нашите зрители ще ви попитам, имаме ли шанс да си върнем балета? Значи, според мен, предполагам, че и други хора ще се съгласят с мен, не може град, който претендира и е номиниран за Европейска столица на културата. Още не е номиниран. Но има претенции да се номинира, да няма балет. Балет ще има. Това е безспорно. Но за да има балет, трябва да има база, в която да играе. Аз ви казвам, ние имаме само една така наречена концертна зала, която е направена на 70-та година и е зала за събрания, в която се опитваме всичко да правим. И там, ако успяваме по някакъв начин оркестър и хор да ги приютим да работят в не много добри условия, особено за хора, балета просто няма къде да играе. Той винаги, след като затвориха за ремонт бившия синдикален дом на културата, са се опитвали по някакъв друг начин някъде да ги приютат. Аз го казвам това да ги приютат, защото аз не съм бил в ръководството на институцията в този период и знам, че е било много трудно. Сега, при новите условия, при делегираните бюджети, тогава, когато всичко зависи от цар-зрител, така да го наречем, балета би съществувал, ако привличат достатъчно брой
публика, която да реинвестира в това изкуство. Това би било прекрасно. Не съм съгласен само, че както и большинството от моите колеги, примерно да се прави спектакли, в които да идват солисти от Софийска опера, да се инвестира страшно много пари, примерно 22 000 лева, които да са неразплатени и да чакаме по този начин да има някой, който примерно би живял на тези лаври. Това няма как да стане. Ако някога е можело да бъде, говоря вече в миналото, тогава, когато имаше сигурни бюджети, било за заплати, било за някаква дейност, сега това е абсолютно невъзможно. И не говоря само за балета. Добре, това е абсолютно за всички. Вие какво предлагате? Според вас как ще е по-креативно и по-добре ще стоят нещата? Вашето решение за това. Няма да стане това. Добре. Какво не, предлагате? То ще стане. Не ви казвам само, че не може да стане утре, не може да стане други ден. Тогава, когато се отвори тази зала, за която всички мечтаем час по-скоро да стане, тогава, когато има балетна зала, когато има хорова зала, когато ще имаме възможност за сценичните изкуства, целогодишно да се разполагат, а не да разчитаме на благоволението на времето, юни месец, да изнесем някакви спектакли, които могат да паднат поради атмосферни условия, тогава нещата се променят коренно. Това е единия аспект. Втория аспект е, пак казвам, новия начин на финансиране ще бъде спрямо бройката зрители, които посещават концертите и спектаклите. Значи, колкото са по-качествени тези концерти и спектакли, но да не са на загуба финансова, примерно, не можем да поканим супер солисти. Това не е проблем. Но те се струват страшно много пари и нашата все пак бедна публика, защото не е тайна, че високото изкуство, хората, които го ценят, не са от най-богатите. И затова политиката ни е такава все пак по-приемливи билети да продаваме, за да е пълна залата. Защото и за зрителя е приятно така, и за самите участници тогава, когато залата е пълна. Другия момент, върху разсъждавам на глас, който би помогнал за този тип изкуства, било театър, било куклен театър, да не говорим за операта, което е най-скъпото изкуство след киното, и така нататък, не може да съществува в света, няма такова нещо, без, естествено, някаква държавна и общинска субсидия и без меценати. За съжаление, в България това много рядко се случва. Ще ви кажа сега, например, част от оркестъра беше на турне в Холандия, декември месец, с балета на Санкт-Петербург. Да, защото ние нямаме балет. Не, просто импресарито избира такъв балет, който е много добър. Не, че нямаме. Спорно. Да. Те са известни. Изключителни. Прекрасно би било този балет да дойде да изиграе два спектакла с нашия оркестър, който вече беше покани и е свирил там. Но за да стане това нещо, трябва някой благодетел, както вашия работодател и собственик, ако реши, който, доколкото знаме, почетен консул на Русия в Польша, би могъл да направи едно такова нещо, да покани този балет. Ние с удоволствие бихме свирили. Тогава, наистина, публиката мен, ще чуе. Първо трябва в Народното събрание да се погрижат за закона за меценатството и тогава сигурно, вече да сигурно, се върнем сигурно на това. Да. Така че да започнем подред нещата, не от единия край, както е по принцип. Тези неща не зависят нито от мен, нито от вас, за съжаление. Така е. Но все пак можем да казваме това, което мислим. Да. Което не е малко. Да. Добре, сега казахте, че доста неща сте подготвили за новата година. С какво ще зарадвате за Пловдивската? Тази част от сезона, която остава. Да, до края на сезона. Първият концерт е чакания отдавна от публиката, оперетен концерт. Той няма да бъде цяла оперета, но ще бъде фрагменти от най-известните опери. Хубавата Елена, Цигански барон и Прилепът. Имаме гост-диригент, това е Юли Дамянов, диригент от оперетата в София, който беше освободен при реформите. Един добър професионалист, разбираш добре от работата си, както и голямата звезда тенора Марио Николов от също от оперетния театър. Останалите сили са нашите хор, оркестър, солисти. Те предполагам, че не са им големи хонорарите, защото преди малко няма казахте, как да стане, че няма да каните. Няма как да станете. Всички тези, които искат хонорари, големи хонорари, просто няма получават да отказ. Да, за съжаление.
разговорите са многобройни, няма да цитирам имена. Вторият концерт ще бъде симфоничен, там гостува един полски диригент, който е обезпечен с откупка, да го нарека, с големия наш млад пианист Георги Черкин, който ще свири един от най-трудните и най-красиви концерти за пиано. Това е третия концерт на Рахманинов. Заедно с Бранс Първа симфония. След това, в края на месеца, ако имаме отопление, смятаме да направим един концерт руска музика. Нещо, което отдавна не е правено. И сме в преговори с един голям български бас, но искам да бъда изненада за публиката. Ще пее едно забележително произведение от един гений, мусорски, но това ще го запазя. След това ще има операта Риголето, ще изиграем на сцената на концертната зала. Травията ще се опитаме да направим на залата в концертната зала, както и една вълшебна опера, която е Любовен еликсир. Естествено, повечето от солистите ще бъдат нашите, които са на щаб. Ще има и гости по-малко. Има няколко акцента, върху които искам да се спра, ако имаме време. Имаме още малко време, слушам ви. Значи, едното е, специално искам да акцентирам, покана на оркестъра за биенале на съвременна музика в Загреб, което се провежда за 26-ти път и всички класации на второ място по значимост след Берлинския такъв фестивал, който е голяма чест за оркестъра. Това е на 12 април. На 20 април съм договорил да дойде първата жена концертмайстор на Виенската в 140 годишната история на Виенска филхармония, която за огромна радост е българка и се казва Албена Данаилова. Тя прие поканата и ще дойде. Чудесно, ще очакваме и ние тогава да ни гостува. А пък на 26-ти ще дойде друга една супер оперна звезда, която се казва Красимира Стоянова, която в София не ходи да пее, но идва тук да пее с нас, пак при символични хонорари, да го нарека. Това са общо взето акцентите. Освен тях има и други известни имена. Пианиста Божидар Ноев, пак Васил Казанджиев ще гостува. Ще се опитаме и друг тип концерти да направим, които да са по-различни от това, което е правено. Естествено, голямата ни подготовка ще бъде за античния театър, оперния фестивал на античния театър. Там вече ще се опитаме да направим, доколкото ни позволяват силите, премиера на една оперета, която класическа, може би перл в короната на класическата оперета, това е Прилепът, която много-много отдавна не е играна в Пловдив. Виждам, че доста така заглавия сте подготвили до края на сезона. Аз само ви казвам част от... Да, ние няма как всички да изборим. Да. Накрая така, ако може на финала на нашия разговор да обобщим много накратко, да разбираме, че Държавна опера Пловдив ще продължава да радва своята публика и да се надява, разбира се, тя да става по-многобройна. Знаете ли, ще кажа нещо, което може да прозвучи нескромно, но потенциала, човешкият потенциал, който има тази институция, в голямата си част, не говоря 100%, е от изключително голямо качество. Пловдивчани са щастливи, че имат такива възможност да слушат такива професионалисти. Ако някой желае да си свири часовника, защото това е много важно нещо, аз го правя непрекъснато, може да отиде до София, до Стара Загора, до Бургас, да чуе отделни спектакли или концерти и когато дойде при нас, тогава ще може да каже, това е нещо или хубаво, или да каже, не. Сигурно съм, че е така. Да се надяваме, че няма да има тежка година, отново още една тежка година за Държавна опера Пловдив. Се молим на... Да се помолим и да ни се върне и балета, а защо не и другите, ателиетата и въобще всички, които се грижат. Не, ще се върнат. Защото операта е богато изкуство. Пъстро. Съгласен с аз го знам по-добре. Сигурна съм. Знам и жилото и меда на това изкуство. Наистина е така. Много е скъпо, много е хубаво. И един мой приятел казваше, няма
нищо по-хубаво и по-лошо от оперното изкуство. По-хубаво от тогава, когато се направи както трябва, и по-лошо от тогава, когато се прави като самодейност. Това е. Да завършим така нашия разговор. Пожелавам ви успех. Благодаря на вас и на всички ваши колеги и до нови срещи.